Здравейте! Често ние жените сами се докарваме до стресови ситуации, които повишаваме не само пулса, но и стресовите хормони скачат на небесата. Съответно е добре да имаме някакви начини, с които да се нормализираме, да се успокоим. Това, което аз ползвам в тези случаи, са няколко техники на дишане. Първата е квадратно дишане. Дишаме, задържаме, издишаме и пак задържаме на 4 секунди. Тоест, повтаряме няколко пъти. Второто е дишаме, например, на 4, издишаме на повече. 6, 7, 8, колкото успеем секунди. Тоест, пак повтаряме няколко пъти. И последното, това, което мен най-бързо по-скоро ме успокоява, е това, което Хюберман съветва, а именно правим 2 кратки, бързи вдишвания и следно по-дълго издишване. Надявам се да ви е полезно. Кажете ми дали практикувате някакво от тези типове дишане, а може да ми споделите някой друг метод.